Čestit velik den! Куку! Здравейте! Днес четем любимата книжка на Ида. Лъжичко и неговите приятели! Е хубаво, че разгръщаш тази книжка. Аз съм Лъжичко и съм много тъжен, защото се скарахме ужасно. Нощо каза точно това. Ти повече не си ми приятел, на никого не му трябва някаква си лъжица. И знаеш ли още какво каза Нощо? Че двамата с Виличка са отличен екип, защото заедно се справят и с най-твърдата храна. Например, с броколите. Виличка ги придържа здраво, а аз ги режа и така хората могат да ги ядат. Ето за това те ни обичат толкова много, защото ние наистина им помагаме. Но аз мога да ги разбърквам, извиках с пълно гърло. Мога да разбърквам супата и пудинга и изварата. Това и аз го мога, ако пожелая, отбеляза Нощо. Но аз мога и да режа. Хляб и сирене, и плодове. Ето, виж, и той трескаво започна да реже. Точно така, отвърна Виличка. Той го може. И тя отскочи настрани, за да няма цели Нощо. Всъщност никой не е толкова важен, колкото мен, рече Нощо гордо. Виличка се промъкна малко по-близо до мен, но Нощо бързо добави. Виличка пак може чудесно да мачка картофите, нали така, Виличке? Така е, кимна тя. Виличке, наистина ли не искаш повече да си ми приятелка? Не, не иска. Прекъсна я рязко Нощо. Ето виждаш ли, през цялото време само се карахме. По-рано нещата стояха съвсем другояче. Тогава, например, си играехме на криеница. Нощо се скриваше зад Виличка, Виличка се скриваше зад мен и тримата се скъсвахме от смях, защото другите можеха да видят мен, но не и тях. Веднъж дори се покатерихме един върху друг. Виличка застана на главата ми, а Нощо се настани най-отгоре върху зъбите й. Тримата заедно построихме гигантска кула. Това се случи преди големия скок. Един ден Нощо каза, че никой не би се осмелил да скочи от масата. Във всеки случай не е Виличка, нито пък аз. Той обаче бил смелчага, а Виличка му рече: не го прави! Не го прави! А, майче, искаш ти да го кажеш това? Да. Не го прави, не го прави! Аз пък отвърнах. Още никой не е скачал от масата. Кой знае какво може да се случи? Идеята ти е доста глупава. Я само надникни. Виж колко е високо. Я да видим, високо ли е? О, не! О, не! Ужасно е! И тогава Нощо надмина да види колко е високо и рече само: ой! И полетя надолу към пода. Удари ли се? Извика му Виличка. Но Нощо не отговори. Ами сега какво ще правим, зачуди се тя. Сигурно е припаднал от страх и ще дойде на себе си, ако започнем да викаме силно, предположих аз. Но нали вече му извикахме? Виличка имаше право. Само че на мен не ми хрумваше нищо друго. На Виличка обаче и дойде една идея. Може би Нощо ще се събуди, ако го полеем с нещо. Чудесна идея, отвърнах аз. Тогава ние склонихме чашка да капне върху него няколко капки чай. Чашка рече: всичко или нищо. Хоп! И всичкият чай се изля върху Нощо. Нощо веднага дойде на себе си. Хей, какво е това? Опа! Извика той и подскочи побеснял. Но ние всички се зарадвахме, че не е пострадал сериозно. А Нощо беше още по-радостен, задето се бе осмелил да направи този голям скок. Какъв скок? Лъвски голям скок. И защото сега беше долу,
Долу под масата, където светът изглеждаше съвсем различен. Ние бяхме съвсем мънички, а подът огромен. И Нощо извика от радост и заскача във въздуха. Уха, рекох аз, никога не си успявал да направиш това. Какво не съм успял да направя никога, учудил се Нощо, защото той винаги успяваше да направи всичко до сега. Ами не можеш да скочиш чак толкова високо, та да се върнеш обратно на масата, отвърнах аз. Истина си беше, за да успее да се върне горе, Нощо трябваше да скочи 10 пъти по-високо. За съжаление, май ще трябва да останеш завинаги там долу на пода, рече Виличка. Това хич не му хареса. Той спря да подскача и изведнъж се натъжи много. Всички го разбирахме отлично. Да останеш завинаги сам самичък под масата. Това не е никак забавно. Ето защо веднага започнахме да обмисляме как да върнем Нощо отново горе при нас. И как мислиш, Ида? Как мислите, деца? Дали ще успеят? Чао! До нови срещи! Чао! Обичаме ви! Тук има спагети. Вкусна ли ми? Да, това е ябълка, Ида. Като съм седнал. Браво! Хайде сега да видим какво е!